Здравейте, днес ще ви представим автомобил, който се предлага на пазара вече и в България. Става дума за второто поколение Nissan Leaf. Това е автомобил, който е изключително популярен, напълно електрически. В Европа на всеки 12 минути се продава по една бройка от тази кола. С появата на второто поколение през 2017 година имаше 19 000 поръчки само на Старият континент. Колата вече има изключително красив, много модерен, много елегантен дизайн с коефициент начално съпротивление 0,28. Иначе, като размери, като начин на управление, като начин на използване, е един типичен автомобил в средния клас. Дължината е около 4,5 метра, широчината около 1,80 м, височината 1,50 м. В крайна сметка, това е един автомобил, който наистина е удобен за използване, особено в ежедневието, което съпътства модерния човек. Представянето на модела този път ще започнем с цената. Тя съвсем не е ниска, 93 000 лева за колата, която ние имаме за тест днес. Но имайте предвид, че с 700 лева можете да използвате този автомобил в продължение на 2 години, без да имате никакви други разходи, или 150 000 км. Защото това е напълно електрически автомобил, който можете да използвате в ежедневието си, зареждайки го от електрическата система във вашия дом. Leaf е наистина един типичен автомобил в средния клас, много удобен за ежедневна употреба, с багажен обем от 435 литра, които биха могли да станат и 1100 при сваляне на облегалките на задните седалки в съотношение 60:40. Но когато отворим багажника, там впечатление ни правят, разбира се, кабелите, с които автомобила би могъл да се зарежда както от нормалната електрическа мрежа, което става за почти едно цяло денонощие, така и от зарядните станции. Като, разбира се, в рамките на 40 минути до 1 час бихме могли да заредим 80% от батерията при високата мощност и приблизително за 7-8 часа батерията би могла да се зареди по стандартния начин от зарядна станция. Т.е. докато човек е в офиса си, автомобил му може да бъде готов, за да се прибере отново вкъщи. Интериорът на автомобила има типичното разпределение за класа. Много трудно може да откриете по неговите характеристики, че се намирате в един толкова специален автомобил. Едно плъзгащо се крило оформя централното табло. Сините конци обаче ви връщат към електрическото задвижване на колата. Разпределението на приборите, на местата им, също е познато от по-голямата част от автомобилите в този клас, японските автомобили в този клас. Със сигурност недостатък е, че вулана би могъл да се коригира само в височина, не и в дълбочина. Това, което естествено веднага прави впечатление, и 7-инчовия екран в средата на централния панел, на който се изобразява естествено плюс стандартната информация, навигация, радиостанцията, на която се намирате, и всичко останало. Има допълнителни важни данни, като например тези за местоположението на зарядните станции, тогава когато използвате навигационната система, или начина, по който автомобила рекуперира енергията при спиране, при отпускане на педала на газа. Макар че не е голям, Nissan Leaf е изключително добре оборудван, като разполага с 4 широкоъгълни камери, реално с поглед на 360 градуса около автомобила. Разбира се, с сензори, които ни ориентират при паркиране, много качествена стереоредба на Bose със 7 говорителя, която дава една специфична атмосфера в иначе толкова тихата кола. Интересно впечатление прави аналоговия скоростомер върху таблото в един толкова напълно електрифициран автомобил. В крайна сметка информацията до скоростомера, разбира се, е пряко свързана с изразходването на енергията в конкретния момент, с работата на
автомобила като цяло. Много важно е също така да отбележим, че в Nissan са разработили специално приложение за смартфони и Android, и Apple, с което приложение човек може да получи информация за това какво количество енергия остава в батерията на колата. Естествено, може всичко това да бъде свързано и с навигационната система, с пътя, който той има намерение да измине, и зарядните станции по него, и така нататък, и така нататък. Тази кола може да се управлява наистина само с един единствен педал, педала на гъста. Когато го освобождавате, енергия започва да се рекуперира в батериите обратно, като естествено има различни процеси, при които тази рекуперация, това създаване на енергия при спирането се получава. При рязкото вдигане на педала на гъста, просто виждате изображение по какъв начин енергията отива обратно към батериите. Интересно е това, че се свиква с тази система. Тя е много пряко свързана с активния круиз контрол. Може да следите спокойно автомобила, който се намира пред вас, и чрез намаляването на неговата скорост и увеличаването на неговата скорост, вие също се движите с темпото, което има той, а заедно с това успявате да спестите и голямо количество енергия. Интересно е, че Nissan Leaf в настоящата конфигурация на колата има възможност да направи пробег с едно зареждане от 385 км. Разбира се, става дума за изследвания, които са малко специфични, които вероятно в реалния живот едва ли са напълно достижими, но все пак пробег над 300 км е наистина едно забележително постижение. Любопитно също така е, че с този автомобил, пак във връзка с разходите, които правите при неговото използване, при неговото закупуване, с този автомобил може да стигнете от София до Пловдив за 3 лева, защото приблизително това е стойността на електрическата енергия, която трябва да използвате в един пробег от 100 км. Що се отнася до динамиката на автомобила, трябва да имате предвид, че колата е много по-динамична, отколкото повечето останали продукти в този клас. Максималната мощност на електродвигателя е 217 конски сили. Максималният въртящ момент от 340 Нм е на разположение още с притискането на педала на гъста, и ускорението на автомобила е забележително добро за кола с тези параметри, с тези характеристики като цяло. Интересно е и друго, че автомобилът е с тегло около 1,5 тона. Батериите са в пода на колата, което дава една специфична сигурност при движението в завоите. Честно да си призная, взимайки автомобила, бях дори малко неприятно изненадан от светкавичното действие на системата ProPilot, на системата за активен круиз контрол, плюс естествено подпомагане на управлението на водача от гледна точка на оставане на колата в средата на линиите на магистралата, предпазването от инцидент до предния автомобил, защото буквално пред мен излезе кола с така рязко движение и мой автомобил спря без аз изобщо да подавам никаква информация към педала на спирачката, и в първия момент просто бях шокиран. Така че има елементи, разбира се, във воденето на автомобила, с които човек трябва да свикне, но тогава, когато постигне една хармония между себе си и колата, нещата се получават много спокойно, много приятно. Има два режима реално на работа, които се сменят с не би го нарекал дори лост на скоростите, но в крайна сметка превключвателя за начина, по който автомобила се движи и рекуперира енергия, защото има значение дали използвате по-агресивен или по-пестелив начин на работа на колата. Естествено, трябва да обърнем специално внимание на факта, че
автомобил е с 5 годишна гаранция или 150 000 км, батериите са с 8 годишна гаранция или 160 000 км. Това са важни параметри, както пробега, както възможността да бъде използван в града, в синя зона, без да бъде заплащана такса за това, което също е доста важна информация за хора, които използват подобен тип кола, предимно в градски условия, направят изключително дълги пробези извън града годишно. Днес ви представихме един наистина забележителен автомобил. Забележителен като пътно поведение, забележителен като техника, забележителен като начин на управление. Автомобил, който си заслужава да получи нужното внимание. Благодаря за отделеното време. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро с други продукти на пазара.